Спиш 8 часа, а се будиш изморен. Случвало ли ти се да спиш 7-8 часа, да отвориш очи и първата ти мисъл да бъде: как е възможно? Все едно изобщо не съм спал. Преди да посегнеш към кафето, искам да те попитам нещо. Колко вода изпи вчера? За умората сутрин може да има много причини. Качеството на съня, стресът, храненето, определени здравословни състояния. Но има и нещо още по-елементарно, което често пропускаме – хидратацията. Организмът губи вода чрез дишането, кожата и урината, но продължава да губи вода дори и докато спим. Сутрин, естествено, сме няколко часа без прием на течности. И колкото и да ви се струва невероятно, ако през предишния ден не сме приемали достатъчно вода, можем да започнем следващия ден недостатъчно хидратирани. И това може да се прояви с жажда, сухота в устата, главоболие, отпадналост, замайване или по-трудна концентрация. И какво правят повечето хора? Стават и първо пият кафе. След това още едно. През деня сок, газирано, нещо сладко. И вечер си казват: аз пия достатъчно течности. Но въпросът, който искам да си зададеш днес, е много прост. Колко чиста вода всъщност изпиваш? Предизвиквам те да си направиш един експеримент още днес. Не приемай нищо друго. Просто започни да следиш колко вода реално изпиваш. Не на око. Запиши я и наблюдавай как се чувстваш. А ако искаш да направим това заедно, създадохме безплатна група. Водата има значение. Хидратация за цялото семейство. В нея скоро започваме нашето 7-дневно предизвикателство за по-добра хидратация. Ще говорим за признаците на недостатъчна хидратация, ежедневните навици, децата, как да пием повече вода и как да превърнем това в нещо естествено за цялото семейство. А участниците ще получат и 2 безплатни наръчника. Напиши вода под това видео и ще ти изпратя покана за групата. Защото понякога голямата промяна започва с нещо толкова малко, като една чаша вода. Аз съм Женя Дончева и те предизвиквам да се включиш и заедно да превърнем това във вълна, която да залее повече хора.